Здравейте хора по цялата земя. Искам да ви покажа една игра, която се нарича Super Tank Rumble. И да видите какво представлява. Това е направено по-точно, не колкото вие да я видите, а по-точно да я види. Където се нажа с Play и да даш гън, или да даш, как беше. Моят канал, който вече има едно видео, за който го направя скоро. Скоро почна да снима, но когато е създаден профил от му и има едно видео за хипер дълго време. Да, така. Еми тук вие може да получавате пари, гориво, с което се движи вашия танк, да апгрейдате неща, след това да написвате акаунти и танкове, да може да видите във Facebook, може да гледате видеа за пари или за това и може да получите безплатен чест с неща. Те са винаги рандом. И може да правите свой танк. Тук хангара ви, видите, като дирате левели, може да отключите и другите хангари. Опа. И ето това е. Това е най-новият ми танк, най-силният. Тук имате възможни оръжия. И тук имате точки, които може да попълвате, като вземате неща. Това е една точка, моето е фул и не мога да поставям повече на такива неща. Ето ви някой може да ги апгрейдвате. Ако са силно апгрейдните стават в синьо. Именно това го отключих днес. Това тук са доста много оръжия съм отключил и може които да се отключат все пак. Ето има за повече гориво. Аз имам такива за повече гориво. И просто може да се движа повече от противника ми. Различни колела носят вземат повече гориво и може да се случи по-бързо. Това си имате такова, за да продължите. Така, тук са ви броните, които не остават малко. Това са за повече оръжия, за повече амуниции. А това не знам какво точно прави. И още съм го изпробвал какво прави. Чакай, 2000 за един динамит. Повече малко скъпо, аз няма го таковам. Но тук вече са разни украшения. Да слагате очи, да слагате усти, да прави танка си по-опасен, да излезе по различен начин. Аз това не ми е от значение, важното е да направя аз танк. И как може да се биете дори танкове. Тук може да давате дейли квести, които някои траят по 2-3 дена и може да стигнете до определено място. Примерно на доктор Блов, да минаваш с различните му танкове и като минеш изцяло може да спечелиш награда. Ето, той има 15 танка, а пък другия, който спечелено 50%. Имаш много танкове, но без тях станаха много трудни. Аз съм вдигнал 13 левел малко преди епизода и да ви покажа битка. Тя струва само 10 парички, което е уникално. Което е много яко. Този бе някой наистина много лесен, който го победа сигурно, а не е някой, който да рискувам. Но ето това чудо, което не знам какво прави дори. Има горелка и нещо друго. Те много гуми не знам какво точно правят. Ето го моя огромен танк. Ето. Има спрясти в битката. И тук има разни бомби, които могат да поставят допълнително. Така, сега само трябва да заявим оръдията. Аз имам двойни оръдия. Иначе има и други модели. Ето и като често ви продавате различни честове, добъл на Clash Royale, които са различни неща. И във всяка битка носи по 10 точки за вдигане на левел и като станете големите левели, вземате основно сдигате левели само от апгрейди, които като съберем още малко пари ще правим други неща. Ето това е един друг мой танк, не особено силен, ще го променя скоро. И това е третия, който е най-стария ми и е ужасно бърз. Това са този. Изиграем още на две битки, колкото да вземем още 2 честа
И да си купим и това. Ето гледайте къс слаб танк, може да вземеш като нищо. Оп. И почти мъртъв. Поздравите ли оръжията, другото не ви е проблем. Гледайте, всичко крепиш ужасно. И тук една тактика може да се каже. Слагате оръжието малко по-отзад. Не чак колкото аз. Това е малко по-голям чест. И запада тази неща си ги апгрейдате. Малко по-назад ги слагайте, добре слагате защита, да не може да проникне към оръжията ви, за да ви ги разруши. Приемем вече пари. Сега отидем тук да си го купим. С време на окръме нещо да си апгрейднем. Остане ми само едно такова. Ето. Да апгрейднем всичко останало. Гледай колко много. Това е, че рея спава по-рядко. Само две. На това мога да апгрейдам стоим страшно много от него, страшно много, но аз не го използвам. Така, бронята ми трябва. По-точно исках да си купя динамит, който не се поставя по средата и мога да поставя някъде тук, той просто да умре. Тази още сега може да го направим. Да, сега ще го направим деком за край на клипа, да го изпробваме този динамит. И да, това е по тип спешъл и аз съм го запълнил изцяло. А пък това декал е декорацииките, които за мен няма смисъл и първо ще някъде мога да ги поставя. Потом тук може да си имате различни типове, може да бъде пълни швин, който да ги прави по друг начин. И тук е да се подмахат всички места в инвентара. И да, тук можете да го добавите външна картинка, можете да се връщате назад действията, спрямо много сте върнали назад да върнете напред, да имате груп блок мод и още много неща за цяло. И до някъде това да се прави в играта. Пак ето тук може да копирате чужди танкове. Вие само 100 паричето да си вземете примерно някакъв брутален танк. Може да търсите по име. Точно това Blueprint, примерно. И там различни имена, примерно. Такова. Клон. И си има някакъв танк под името Клон. Чекай да го търсим отново. Клон. Явно няма под името Клон, но вие може да го правите. И вие можете така да споделяте с свои приятели вашите танкове, могат да ги копират. Имате и начин за тестване. Да. Подробно може следващия епизод да направим един епизод само с битки, но това ще бъде само ако ви изкефи. Айде още на битката му за край. Да станат 10 минути и тогава. Той трябва да има оръжието тук. Трябва да видите много ступване на такива на дефенс, би трябвало да означава, че има много оръжие скрито. Това е горелката, в друго място се поставя горелката. Това е две горелки. Много съм го виждал по-нагоре, защото иначе вие така ще кажете, че никъде не стига. И може да нася реален ден. Добре. И това тук ми е фул, това ще не взел още хиперно много. И въобще, тук също така имате чермите, които може да вземате. Сега ни покажа колко ви остават.
Тук вие какво се случва, кога се печели и кога се ви... вашия дефенс е оцелявал, кога не е оцелявал. Кога са били равни или кога той е побеждавал. Това вече нямам представа. Той тук е шопето. Тук може да си купувате разни неща. Има разни кутии. Не са падали мисля, че всички. Тук не. Само последното май не ми се е падало. Може да си купувате такова. Може да купите пари. Аз моите джемове съм ги изхарчил. Най-далък на 100 начало. Има глобал ранг, в който по вашите точки ето горе се правят и правят в различни лиги. Ето. Това са всичките. Чакай, някой тогава са много слаби. Аз явно скоро ще се опитам да вдигна на бронз 1. Тук всичките вече имат по 2387. Аз скоро никога няма да се намеря тук. Това, може да търси по такъв начин. Съобщения, които могат нещо да ви похвалят, да ви кажат нещо за тези тестове. Това тук е разни известия, разни евенти, нещо случващо се. Това тук са и приятелите, които може да добавяте. Само ето ми се става през Facebook да става всичкото. Само ето аз първо, че нямам Facebook. Вече нямам Facebook, някак да се намерим като приятели. Но вероятно ще намерим някакъв начин да бъдем приятели, ако желаете. Играйте. И това беше цялото, което му покажа тази игра. И довиждане.